Българката Биляна Апостолова, която бе избрана да участва в новия сезон на Стажантът по BBC One във Великобритания, бе уволнена още на старта на шоуто. В реалити формата до финала бяха допуснати 16 кандидати, измежду 36 000 взели участие във всички кастинги. 25-годишната българка, която живее постоянно в Лондон от 8 години, заяви след шоуто, че си тръгва с високо вдигната глава. Сега имаме връзка с нашия кореспондент Аспарух Йорданов, който всъщност е нашия кореспондент в Лондон. Но в момента се намира в Съединените американски щати. Здравей! Здравей, Доника! Надявам се, сте добре. Благодаря, добре сме. Да кажем само няколко думи за формата на това предаване, че всички претенденти за голямата награда се стремят да се представят най-добре една своя бизнес идея пред комисия, която може да получи финансиране от 300 000 евро от британския бизнесмен Алан Шугър. Така ли е? Точно така, мисля, че е в паунди, не е в евро, е в паунди, но това е всъщност осмото издание на този формат. До тук вече имаше 7 такива успешни през годините и този формат специално се радва на доста голям интерес в Великобритания. Знам и че се купува вече в други държави, които прилагат абсолютно същия формат. Отделно от това, абсолютно същото предаване с Лорд Шугър беше направено и за ученици, които те първа навлизат в бизнес средите и е наистина доста, доста интересен формат. Специално за Биляна Апостолова, която по такова стечение на обстоятелствата трябваше да се тръгне първо от предаването в сряда, още в първия брой. Всички споделят мнение, че това беше някак си пресилено, че може да не се и първоначално дали от друга нейна колежка да се измине. Проблема на Биляна беше, не знаеше кога точно да замълчи. Това е самата тя, след като видя и готовия брой на предаването. И най-вероятно точно това е било причината за нейното изгубване. Какви са реакциите след нейното отстраняване? Всички казват, че тя се е справила успешно. Всички казват, че задачата, която е била дадена, конкретната бизнес задача да продават продукти с штампи, принтирани продукти, тя се е справила чудесно и на практика тя се опитва да спаси целия отбор. За съжаление обаче не така радушно е точно нейният отбор, които в крайна сметка гледаха и те да изпъкнат по някакъв начин, гледаха как да по някакъв начин да си поделят славата, ако може да се каже, като лошо стана точно, че нашата представителка или Биляна Апостолова успя да се загуби в един от лондонските паркове, който беше използван точно срещу нея, когато влязоха в стаята за елиминации. Четох коментарите в интернет. Голяма част от българите я подкрепят. Други жители на острова твърдят, че точно това, че е българка, изиграла лоша шега. Има ли според теб някаква българска следа в историята? Мисля, че си абсолютно права, защото в крайна сметка, когато има така реченото състезание между личности, англичаните са доста, доста сурови в тези състезания, особено когато си и на тяхната история, ако може така да се каже метафорично, защото в случая Биляна е в Лондон, това е доста, доста възможен вариант. Биляна работи в лондонското Сити. Надявам се, като се прибереш в Лондон, да я откриеш и да направим интервю с нея. Според теб има ли в момента безспорен фаворит? Още е много рано да се каже. Едва първото предаване мина в сряда и от всички тези 16 може да очакваме наистина да изпъкнат и всеки един от тях да победи. Били са свидетели в други издания на това предаване, както в началото хора, които са изглеждали сравнително невзрачно и не се очаквало много. Всъщност с епизодите развиват техническия си потенциал и по някакъв начин стават и любимите на публиката, които ги гледат. Да използвам случая, че си в Съединените американски щати. Какви са новините отвъд океана? Ти като продуцент, как виждаш обстановката в Холивуд? Точно сърцето на Холивуд слънцето пече. Няма нито един облак, което нещо, което бях забравил как изглежда в Холивуд. И се разказвам за впечатление, когато малко време да разбера къде съм. Добре, очаквам от теб горещи
репортажи от Холивуд и интересни неща, които се случват там. Това беше Аспарух Йорданов, директно от Съединените американски щати, за старта, за съжаление, неуспешен за българката в реалити формата Стажантът, който е изключително интересен, доста следен, с висок рейтинг и най-вероятно ще се появи и в България.